Йо! Стефака 2003 и Killer BG се завърнаха, за да направят нови телефонни шеги. Здравейте, браточки! Как сме? Сега ще правим клипове за вас. Само един. Много е късно и ми се спие. Утре съм на училище. Hold the fuck, матурата. Към матурата пък. Добре, аре, представихме се, почваме да набираме, аз съм първи. Моля те, стани, котеле. Кура да ми ядеш. Чактуваме колесата, нали? Яко обаче по-силно, много силно. Леле, коремо ми къркури. Вика ми Стане си докато. О, аз съм дафинка. Добре, бе. Ти играй. Не, ще пусам така си игра сама. Дафинка, моля те се, върна се при мен, са те копа цуратка, ма са треба, няма да хвастам за въртелето, само са да целувам, тук съм копала пар. Абе, мама ти дивата мъчи да те насувам. Как те прецака? Дай сега на мене, бързо. Добре. Не играй на играта, така. Аз да ни Да ни даваш такива. Брррр. Още така играта. Избраният номер е грешен или непълен. Тогава курочи ми ядеш. По две телефони ще ги сме. Добре, бе, по колко и да се давай. Доколко не стигнеш. Да, съм го и времето. Трансформаш 4. Чакай, телефона ми е бъгав нещо. Майнкрафт ми взе душата. По-скоро ми напълни душата. Стана! Коя ти е телефона? Аз си знам телефон. Динко, тихо. Да пък някой да искаш. Чакай то. Има такива, като дигат чак. Ами до сега бехме набрали. Тихо. Аре бе, на втората минута сме я вразма. В момента няма връзка с този номер. Ако он после, че ми звънне и че чуе хубави думички. Че чуе много хубави думички в мен. Май стана. Курми, Янко! Нали се чуваме добре? Да бе, просто думи по-силно. Ама не да викаш. Кур Янко. Бе, педрещил. Да, бе. То силно пътува. Не. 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 Отдрапни си пръста оттам веднага. Охаре бе, на третата минута. Гего е, на третата минута сме бе, има време бе. Леле. Не се побърквай. Да тя бе притесненията. Не се побърквай. Издишай. Ето виж, стана. Не силно. Айде, знаеш ли телефон, шега, братле. Аре, дигни бе. Ало, Ала, търся Роза. имате грешка на телефона. Няма ли Роза? Няма Роза. Ей, посъди си, педерас! Ще направи бе. Аз не знам, давай играй. Давай. Още си ми смешен бе. А, моята коя са? Измисли си някакви
Да, на мен, искаш ли? До тогава ти измислиш. Окей. Ще стана, бе. Избраният номер е заед. Моля, Дай да си измислим една шега. Дай. Аз ще им такова. Не бе, измисли ми някаква бързо. Не измисли се, бе. Дай, че псуваме както псуваме. Дай набирай някакви номера. Чай, тук контактите влезнах. Не. Няма. Да, си измислих, ара, дай. Чакай ма. Некой ми звъни. Дай, ти си. 55. Давай. Ало? Ало? Да? Какво става? Сега ме търсите преди малко тук, слушам някакви работи. Така малко да си правиме бавка. Тук искам да клецам жена ви. Кой си ти, бе? Коя си ти? Не знам коя съм аз, ама знам, че чебем жена ти. Те това го знам със сигурност. Хубаво, сега ще те разбера коя си, не можеш да се сетим си. Куричи ми ядеш, нали? Дай това, че звъня на полицията, аре бързо. Аз си изиграх втората шега. Как ти звънне, бе? Може да ми проследят разговор. Само вика. Шеби. Сега ти трябва да си звъннеш 2 пъти. Май стана. Ти си измислил, аз вече ги минах моите. Имаш само 2 шегички. Съжалявам, само да не се обиждат ден като твой клас. Късно е вече, сите го повикат. Он, че му мина. Да, това вече е яко твоето. В момента няма връзка с този Давай ти. Моля, Не бе, ти трябва да си изиграеш поне една шега. После обаче. Не, аз вече си ги изиграх. Да, бе. Не, То на 5-5. само да го питаме, ще става. Питай го нещо. Ще става бе, брат ми. Ало, О, коя си ти, бе? да финка. Знаеш ли, аз ти намеря къде си, нали знаеш какво ще стане с вас? Не знам. Ако добре, аре, извинявай. Просто тук... Знаеш какво ще стане, че те намеря и ти знаеш какво ще стане с тебе, те работи ми ги говориш. Не те знам коя си и що си. Добре, да, аре, извинявай, аз съм бедна циганка, тук нямам пари децата да си раним. Нищо си ще разбереш кой сега къде. Окей, чао. О, не, още само ти да си изиграеш. Не, ти трябва да си изиграеш втората шега. Не, аре, ти си добре, че направим продължение после, аре, давай. О, хайде, това е първа част, после правим продължение. Чао хора, от и то сега ще ми звънка с полиция, педерас.